до 10 по радио Гама. Добро утро, Северозапад продължава. Слушайте ни също и по хит радио Гама. 3000 лева работна заплата, толкова ще взима всяка медицинска сестра, осмелила се да застане на първа линия във Видинската болница. 50 са вече и пациентите, хоспитализирани с коронавирус там. Ситуацията се усложнява с всеки изминал ден. Затова лечебното заведение има нужда от още медици. Положението с COVID е доста сериозно и тревожно. В момента в структурата по за наблюдение на COVID болни има 50 човека. Това никак не е малко. Даже е доста тревожна цифра, като се има предвид, че през месец октомври бяха 2, 3, 5, за месеца са отчетени 18 случая, докато за ноември са отчетени преминали положителни 202 пациента, плюс тях отделно и чакащи, извеждани в други отделения след това. Страшно голяма натовареност на персонала, който работи там. И това е персонал от болницата, който в нормална обстановка би бил в съответното отделение, където е назначен на щат. Тези хора дават всичко от себе си, за да могат да свършат тази работа. И някои от тях дежурствата са 12 часови, стоят много повече от часовете, които са по график, за да могат да свършат тази страшно така сериозна работа. В предвид факта, че това са пациенти с остро развиваща се дихателна недостатъчност, те не могат да изчакват с дни. Няма плановост. Големия поток е в спешно отделение, където също е много натоварено и молбата ми към всички е да има някаква толерантност. Тези хора, стигайки до спешно отделение, се обслужват, правят се снимки, правят се изследвания. Ако се наложи да се изчаква, там те изчакват на топло, там има кислородни концентратори, ако трябва ще се включи кислород. Те няма да останат без обгрижване, но не могат на момента, в който пристигнат тук, да бъдат приети, тъй като персонала може да е ангажиран в COVID отделението вътре при пациентите и тогава връзката с тях е трудна. Затова има случаи, в които се изчаква известно време. Но общо взето никой не е върнат до момента. Заболяването протича с различна тежест при пациентите. Това, което прави впечатление, че се подмладява възрастта на болните и има доста висок процент на нарастване на смъртността. Пациенти, които идват в много тежко състояние, такива, които не могат да се стабилизират и екзитират, за съжаление, но пък много голям процент си отиват стабилизирани. Естествено, че трябва да продължат още дълго лечението вкъщи и грижите за тях да продължат и в домашни условия, за да могат активно да се върнат на работа или да са полезни на близките си у дома, след като се излекуват. За сега сме обезпечени с персонал. Има достатъчно хора. Тези, които работят там, не са заразени с COVID, но те са екипирани с сериозни предпазни средства. В болницата заразени с COVID има, да, има единици, което затруднява силно веднага работата в съответните отделения, тъй като
персонала не е многолюден, за да може, да кажем, липсата на двама лекари да не се отрази на работата. Има отделения с по 2-3 сестри. Като искам да подчертая, че не е задължително това, че заразяването от болницата. Някои от тях се оказа, че са били в отпуск и се връщат заразени. Така че тя заразата вече е дифузна и човек трябва да се пази навсякъде. В болницата като че ли са по-малко. В отделенията влизат пациенти с отрицателни тестове повечето, така че не е опасно да се лекуват в другите отделения. Общо взето гледаме да пазим и нас и пациентите от заразяване тук в болницата. Навън не може да се гарантира на никой, че ще се опази. Но все пак апел към всички е ползване на предпазни. Много стриктно всички мерки, които са публикувани, които са задължителни, трябва също да се изпълняват стриктно, да сме много дисциплинирани, защото това е важно за здравето и за живота ни, на всички. И на нас като персонал, и на всички други, които не са медицински лица. Ако искате да отправите апел към хора, които биха искали да дадат доброволен труд, и към момента колко са тези, които идват в болницата да помагат на екипите? В момента имаме и лекари доброволци, стоматолози по-точно. Много добре се вписват в нашата дейност и са много полезни. И немедицински лица. Долу осъществяване на пропусквателен режим в спешно отделение, организиране на пропусквателния режим по-точно в спешно отделение, хора за дезинфекция в болницата, които са много изпълнителни и се обработва цялата болница от мазето до най-горния етаж. Всеки ден по няколко пъти. За съжаление няма желаещи медицински сестри за доброволци. Известно е, че в болницата има много свободни места за медицински сестри и лекари. За разлика от немедицинските лица, желаещи да дойдат да работят сестри, медицински сестри, или лекари биха могли да бъдат назначени на някакъв щат в болницата на трудов договор, да получат допълнително възнаграждение по проектите и още допълнителни средства, като мога да кажа, че възнаграждението, което ще получат, изобщо няма да е малко. Например, на медицинска сестра може би ще дойде от порядъка на 3000 лева, на лекар и повече, в зависимост от дежурствата, които ще дава. Опасно е, да, но пък има вече много колеги, и които са преболедували или са изкарали безсимптомно заразата, имат антитела, те спокойно биха могли да се включат. От една страна да ни помогнат в работата, и от друга страна финансово биха могли да подпомогнат себе си, ако желаят, разбира се. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо!